Началото на ужаса. Свидетелството на Джакомо Тадалди. През 1453 година, след падането на Константинопол, един генуезки търговец записва нещо, което преследва европейските дворове десетилетия наред. Джакомо Тадалди става свидетел как османските войници систематично разделят съпругите на победените византийски войни от техните деца. Но смъртта не е била тяхната съдба. Това, което последва, е пресметната програма за психологическо унищожение, която османците усъвършенстват в продължение на векове. Тези жени са изправени пред толкова ужасяваща участ, че много историци отказват да я документират изцяло досега. Свидетелските показания на Тадалди предоставят един от най-подробните западни записи за практиките на османското завладяване. Тадалди не е бил сам в документирането на тези ужаси. Дипломатическа кореспонденция, свидетелства на оцелели и османски административни записи разкриват систематичен подход към справяне с семействата на победените врагове. Османската империя не просто завладява територии, тя завладява кръвни линии. Когато един град пада, османските командири имат подробни протоколи за третиране на различни категории пленници. Войниците мъже обикновено са били екзекутирани или поробвани, но съпругите им са изправени пред нещо много по-пресметнато. Тези жени не са били просто плячка от войната. Те са били стратегически активи в кампания за психологическа война, предназначена да предотврати бъдещи бунтове и да демонстрира османската мощ пред съседните кралства. Случилото се с тях е документирано, систематично и умишлено проектирано да създаде максимално страдание, разрушаване на семейството и психологическо осакатяване. Процесът започва веднага след завладяването с това, което османските записи наричат разпускане на семейството. Съпругите на победените войни са насилствено разделяни от децата си, често часове след смъртта на съпрузите им на бойното поле. Тази раздяла не е случайен хаос. Тя е била методично организирана. Османските служители са имали предварително подготвени списъци, идентифициращи семействата на военните лидери, благородниците и влиятелните войни. Тези жени са считани за цели с висока стойност за психологическо унищожение. Деца под 10 годишна възраст са били вземани за системата Девширме, османската практика за превръщане на християнски деца в мюсюлмански войници и администратори. Но на майките е казвано, че децата им са били убити, създавайки незабавна и опустошителна психологическа травма. След това жените са транспортирани до места за задържане, където претърпяват това, което османските документи описват като изтриване на идентичността. Те са били съблечени от дрехите, бижутата и всички лични вещи, които ги свързват с предишния им живот. Дори имената им са били отнемани и заменени с номера или общи турски имена. Но това е само началото. Истинската психологическа война е била предназначена да унищожи напълно тяхното чувство за себе си, превръщайки ги в живи примери за това, което се случва с онези, които се противопоставят на османското владичество. Системно деморализиране. Следващите действия на османците разкриват пресметнатата природа на тяхната психологическа война. Тези жени са подложени на това, което османските административни записи наричат систематично деморализиране. Процес стъпка по стъпка, предназначен да сломи напълно тяхната умствена съпротива. Първата фаза включва церемонии за насилствено приемане на исляма, които са умишлено унизителни. От жените се изисква публично да се отрекат от християнската си вяра и да декларират лоялност към султана. Тези, които отказват, са изправени пред глад, но на онези, които се съгласяват, е казвано, че са предали мъртвите си съпрузи и са позорили семействата си. Втората фаза от систематичното деморализиране е била насочена към унищожаване на майчинските инстинкти. Това е постигнато чрез серия от пресметнати жестокости, които превръщат най-дълбоките женски връзки в инструменти за мъчение. Жените са били принуждавани да се грижат за османски деца, докато многократно им е казвано, че техните собствени деца са мъртви. Това е създавало постоянен, непоносим когнитивен дисонанс. Телата им са били принудени да изпълняват ролята на майки, докато душите им са били разкъсвани от скръбта по собствената им загуба. Някои дори са били задължени да кърмят бебетата на османски войници, същите мъже, които са убили съпрузите им. Това е било върховният акт на унижение, принуждавайки ги да хранят и отглеждат поколението на своите унищожители.
Тази тактика е била предназначена да изкриви майчинската им любов. Всяка проява на привързаност към османските деца е била доказателство, че първоначалната им идентичност е изчезнала. Ако не покажат привързаност, са били наказвани за небрежност. Тази ситуация на губеща позиция е била ключова за сломяване на волята им. Капанът на фалшивата надежда. Може би най-психологически опустошителната тактика е била системата на фалшивата надежда. Периодично османски служители са съобщавали на тези жени, че децата им са живи и могат да бъдат събрани отново, но само ако изпълнят все по-унизителни задачи или предоставят информация за съпротивителните мрежи в родните си региони. Това е създало цикъл на надежда и отчаяние, който много оцелели описват като по-лош от физическото мъчение. Жените са се съобразявали с исканията, изпълнявайки унизителни задачи, от шпиониране до предаване на бивши съседи, само за да им бъде казано, че децата им всъщност са умрели години по-рано или че трябва да направят само още едно нещо, за да заслужат събирането. Тази постоянна манипулация с най-свещеното им чувство, надеждата за децата им, е гарантирала, че те ще останат психологически парализирани и напълно покорни. Тази система е била толкова ефективна, защото е създавала максимална несигурност. Жените са били принудени да избират между морален провал, предаване на съседи и емоционална смърт, отказ от надеждата. Независимо от избора, те губят. Трета фаза – принудителни бракове като психологическо мъчение. Третата фаза на това систематично унищожение включва принудителни бракове с османски войници или администратори. Това не са били бракове в никакъв разпознаваем смисъл. Те са били психологическо мъчение, маскирано като законни съюзи. Жените са били принуждавани да се омъжат за мъже, които са участвали в завладяването на техните градове. Понякога дори за войниците, убили съпрузите им. Османските записи показват, че това е било умишлено. Служителите са вярвали, че принуждаването на тези жени да живеят с враговете си напълно ще сломи духа им. Тези бракове идват с специфични правила, предназначени да увеличат максимално психологическото увреждане. От жените се е изисквало да готвят ястия, използвайки рецепти от родината си, но за мъжете, които са унищожили семействата им, трябвало е да поддържат османски домакинства, като същевременно постоянно им се е напомняло за предишния им живот. Много от тях са били принудени да родят деца от османските си съпрузи, създавайки невъзможен емоционален конфликт. Те обичат новите си деца, но знаят, че тези деца представляват изтриването на оригиналните им семейства и идентичности. Най-жестокият аспект е, че всякакъв признак на скръб или траур за мъртвите им съпрузи е бил строго наказван. Трябвало е да изглеждат благодарни за новия си живот, докато потискат всички доказателства за своята травма и загуба. Психологическото унищожение не е приключило с първоначалните жертви. Османските записи разкриват, че тази система е била предназначена да създаде трайна травма, която да засегне множество поколения и да служи като постоянно предупреждение за потенциалните врагове. Психологическото унищожение, извършено от османската система, не приключва с първоначалните жертви. Османските записи разкриват, че тази система е била предназначена да създаде трайна травма, която да засегне множество поколения и да служи като постоянно предупреждение за потенциалните врагове. Един от най-добре документираните случаи включва жена, известна в османските архиви само като Мартър от Трабзон. След падането на Трабзон през 1460 година, Мартър е била съпруга на византийски военен командир, който умира, защитавайки градските стени. Османските документи описват нейната обработка с клинична прецизност. На Мартър е казано, че нейните 3 малки деца са били екзекутирани, докато в действителност те са били взети за системата Девширме. Тя е била принудена да се омъжи за османски еничар на име Мехмед, Мед, който лично е участвал в обсадата, убила съпруга и бърка. В продължение на 15 години от нея се изисква да готви византийски рецепти за вечерите на Мехмед, където османските офицери се подиграват с уязвимостта на византийската култура. Скритото писмо и забравата. Най-сърцераздирателната подробност идва от писмо, което Мартър скрива в стената на османския си дом, открито по време на ремонт през 1987 година. Тя пише: „Всяка нощ сънувам лицата на децата си, но вече не мога да си спомня гласовете им.
Мехмед ми казва, че трябва да съм благодарна за новия си живот. И аз се усмихвам и се съгласявам, но вътре в себе си умирам по-малко всеки ден. Родих му 2 сина и ги обичам, но те никога няма да разберат, че майка им някога е била свободна. Това писмо е доказателство за вътрешната смърт. Състояние, което съвременната психология би разпознала като тежка дисоциация и посттравматично стресово разстройство – ПТСР, при което жертвата е принудена да играе роля, за да оцелее, докато истинската и същност е вътрешно мъртва. Психологическото мъчение на децата, родени от тези принудителни бракове, се сблъскват със собственото си психологическо мъчение. Османските синове на Мартър, Али и Осман, израстват, знаейки, че майка им е била покорена, но са били възпитани като лоялни османци. Османските съдебни записи документират, че Али в крайна сметка сам става еничар, но страда от това, което служителите описват като странна меланхолия, при която гледа с часове византийските руини. Много от тези деца съобщават, че се чувстват разкъсани между 2 идентичности – османци по закон, но носещи скрития скръб на майките си. Майките са имали забрана да учат децата си на оригиналните си култури, езици или религии. Всеки опит за предаване на истории за родината им или за мъртвите им бащи води до строго наказание. Мартър е била хваната да учи османския си син на византийска приспивна песен и е била публично бичувана като пример за другите жени. Това създава поколение от деца, които усещат скритата болка на майките си, но никога не могат да разберат нейния източник. Много от тези деца развиват поведенчески проблеми, тревожност и това, което османските лекари наричат наследствена меланхолия, депресия, която изглежда няма очевидна причина. Клинично използване на лудостта. Друг документиран случай включва Елена от Морея, чиято история е записана от венециански търговец. Елена е била принудена да се омъжи за османския администратор, който е наредил екзекуцията на съпруга Първинвай. От нея се е изисквало да управлява същата административна сграда, където съпругът я е бил измъчван преди смъртта си. Психологическият срив на Елена е бил постепенен, но документиран в османските медицински записи. Тя започва да говори с празни стаи, убедена, че мъртвият й съпруг е още жив и работи в сградата. Османските лекари отбелязват, че тя слага прибори за него на вечеря и се разстройва, когато й казват, че няма да се прибере. Вместо да й предоставят лечение, османските служители използват Елена като показателен пример за новозавладените жени. Те довеждат наскоро пленени жени, за да видят състоянието й и обясняват, че това се случва с жени, които отказват да приемат новата си реалност. Някои жени развиват това, което османските лекари описват като меланхолична лудост, състояние, което сега бихме разпознали като тежка депресия и ПТСР. Те гледат празно с часове, отказват да се хранят или говорят с хора, които не са там. Най-сърцераздирателните разкази идват от малкото писмени сведения, оставени от самите тези жени. Скрити писма, открити при археологически разкопки, разкриват майки, които пишат на деца, които никога повече няма да видят, или документират преживяванията си с надеждата, че някой ден истината ще стане известна. Едно такова писмо, намерено в стените на къща в бивша османска територия, гласи: „На дъщеря ми Мария, ако Бог е отредил да си още жива. Казаха ми, че си умряла, когато градът падна, но аз избирам да вярвам, че си избягала. Пиша това, за да знаеш, ако се срещнем в рая, че майка ти никога не е спирала да те обича, никога не е спирала да бъде твоя майка, дори когато ме принудиха да стана някой друг. Могат да променят името ми, дрехите и съпруга ми, но не могат да променят сърцето ми.“ Това, което прави тази историческа несправедливост още по-смущаваща, е чистият мащаб на операцията и бюрократичната прецизност, с която е била приложена. Османските записи за завладявания показват, че това систематично психологическо унищожение е било прилагано на 3 континента в продължение на повече от 400 години с подробна документация, която разкрива пресметнатата природа на тези престъпления. Консервативните оценки предполагат, че над 100 000 жени са били подложени на това третиране по време на големите османски завоевания, но наскоро открити административни записи предполагат, че действителният брой може да е бил много по-голям.
Анализ от 2018 година на османски данъчни регистри открива препратки към превърнати домакинства, които показват систематична обработка на завладените семейства в мащабен мащаб. Организационна ефективност на зверството. Всяко завоевание следва един и същ модел – разделяне, изтриване на идентичността, насилствено приемане на исляма, психологическа манипулация и принудителен брак. Но османците усъвършенстват методите си с течение на времето, учейки се от всяка кампания да увеличат максимално психологическото увреждане. Най-смразяващото доказателство идва от наръчници за обучение, открити в Османския държавен архив в Истанбул. Тези документи, написани за провинциални администратори, съдържат стъпка по стъпка инструкции за прилагане на тактики за психологическа война. Един наръчник от 1521 година включва раздел, озаглавен «Методи за осигуряване на пълно подчинение на вражеските съпруги». Ръководството уточнява, че разкъсването на майчинските връзки трябва да бъде незабавно и абсолютно. То предоставя подробни времеви линии за всяка фаза на психологическо унищожение. Препоръчва се на жените да се казва, че децата им са мъртви в продължение на точно 6 месеца, преди да се разкрие, че са живи, тъй като това създава оптимално отчаяние, последвано от отчаяна благодарност. Охлаждащата статистика на страданието регионалните управители изпращат 3-месечни доклади обратно в Константинопол, като подробно описват процентите на успех на различните методи за психологическо унищожение. Тези доклади, написани на студения език на бюрокрацията, описват човешкото страдание със същия тон, използван за добивите от реколтата или събирането на данъци. Доклад от управителя на Влахия през 1594 година гласи: прилагането на новите протоколи за майчинско разделяне доведе до 40% увеличение на процентите на съгласие сред благородните съпруги. Системата за уведомяване за фалшива смърт се оказа особено ефективна при майки на момчета на възраст 5-10 години. Те измерват успеха не по съгласие, а по това колко напълно могат да прекъснат връзката на жената с предишната и идентичност. Успехът е дефиниран като момента, в който една жена активно участва в османската култура без принуда и не показва признаци на траур за предишния си живот. Османците дори провеждат това, което днес бихме разпознали като психологически изследвания. Те документират кои типове жени са най-устойчиви на техните методи и разработват специализирани техники за различни категории жертви. Благородните жени изискват различно третиране от съпругите на селяни, а майките на много деца се нуждаят от различни подходи от бездетните жени. Един особено обезпокоителен документ, открит през 2019 година, съдържа подробни наблюдения за психологическите ефекти на различни техники за разделяне. В него се отбелязва, че жените, на които е било позволено да се сбогуват с децата си, са били по-склонни да запазят надежда и да се противопоставят на психологическото сломяване, докато тези, които са били разделени без предупреждение, показват по-бързи темпове на разпадане на идентичността. Системата е била толкова ефективна, че много малко организирани съпротивителни движения са възникнали от завладените територии. Психологическата травма, нанесена на тези жени, е служила като предупреждение, което се разпространява далеч извън непосредствените жертви, създавайки страх, който предотвратява бунтовете, преди те да започнат. Може би най-ужасяващият аспект е бил как тази система е изнесена в цялата Османска империя. Местните администратори в далечни провинции изискват подробни инструкции за прилагане на тези тактики за психологическа война. Османските служители изпращат специалисти, за да демонстрират правилните техники. Писмо от управителя на Египет през 1517 година изисква експерт по управлението на благородни пленници, който да помогне за обработката на съпругите на победените мамелюкски командири. Отговорът, запазен в османските архиви, включва подробни инструкции и обещание за изпращане на специалист, който успешно е обработил над 200 византийски благороднически семейства. Бюрократичният характер на тези престъпления, внимателното документиране, систематичното усъвършенстване на техниките, обучението на специалисти разкрива, че това не е бил хаос по време на война или индивидуална жестокост. Това е била държавно спонсорирана психологическа война, приложена със същата организационна ефективност, използвана за събиране на данъци или военна логистика. Тази систематична програма за психологическо унищожение
продължава над 400 години, засягайки стотици хиляди жени в Османската империя. Травмата не свършва с първоначалните жертви. Тя създава цикли на болка за поколения напред, които продължават до дълбоко в 20 век. Изоставянето и трайната травма. Османската империя най-накрая изоставя тези практики в началото на 1800-те години, не поради морално пробуждане, а защото европейският дипломатически натиск ги прави политически скъпи. Последните документирани случаи на насилствено разделяне на семейства се случват по време на Гръцката война за независимост през 1820-те години. Но ето какво историците едва сега откриват. Османските архиви може да съдържат доказателства за още по-систематични програми за психологическа война, които никога не са били напълно документирани. Последните археологически открития – скритите спомени. През 2022 година георадарни проучвания на бивши османски административни обекти разкриха скрити камери, съдържащи хиляди лични вещи, бижута, писма, детски играчки, които изглежда са били систематично събирани и съхранявани. Химическият анализ на тези артефакти показва, че те произхождат от цялата империя, което предполага координирана програма за изтриване на физическите доказателства за предишната идентичност на жертвите. Но защо османците биха запазили тези предмети, вместо да ги унищожат? Неотдавнашен превод на кодирани османски документи предполага, че тези лични вещи може да са били използвани в още по-сложна психологическа манипулация. Показване на жените на играчките на децата им години по-късно, за да ги сломят, когато другите методи са се провалили. Това повдига един обезпокоителен въпрос. Ако османците са били готови да скрият доказателства за техники за психологическа война, които надхвърлят официално документираното, какви други систематични програми за човешко унищожение все още са заровени в архивите по света, чакащи да разкрият докъде са стигнали цивилизациите, за да сломят човешкия дух?